В началото АБВ беше просто една международна компания, за която не знаех нищо. Но след 4 години АБВ се превърна в мой втори дом, мое семейство, едно от моите хобита и място, на което се чувствам себе си. Казвам се Димо Йовчев, на 32 години. Аз съм на длъжност координатор дейности в един от отделите в локация Раковски 1. Позицията координатор дейности помага за организирането и контрола на производствените процеси, разпределяне на работните задачи, вътрешна логистика, експорт на готова продукция, потвърждаване на производствени поръчки. Общо взето това е връзката между работник и пряк ръководител. Правата ми мотивира това, че е изключително динамична, контакта с хората. Всеки ден реално учиш нещо ново. Ден с ден не се прилича. Срещата ми с АБВ беше на първо място доста случайна. Бях на бюрото по труда. Там имаше организирана среща с част от големите компании в България. С служител от отдел човешки ресурси проведахме малко интервю. Предложиха ми да се явя на повторно интервю, явих се и така се почна. Компанията работя от 4 години, като на тази позиция от 10 месеца. Тук мога да бъда този, който искам да бъда, когато искам. Дава ми силата да се развивам, да правя нови неща. Живял съм извън България 3 години, в Великобритания. Реших да се върна заради това, защото тук са най-близките ми хора. Дадах си сметка, че реално не всичко е пари и по-важно да живееш с някакви хубави спомени.